Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Сезон 2020 вече наближава. Естествено, въпросите, свързани с представянето на водещите отбори, се увеличават. Най-популярната тема, разбира се, е Ферари, като започвам с въпроси, които са няколко на брой, изпратени от Юлиан Петров, който пита дали наистина ще се потвърдят спекулациите, че Хамилтън ще премине в Ферари след 2020 година, за 2021 година. Ще успее ли Фетел да се представи по-добре през новия сезон? Има ли шанс Шарл Люклер за титлата? Какво изобщо е развитието на отбора в последните месеци? Има следваща група въпроси. Интересното е това, че информациите, които идват от Италия, са доста противоречиви за това, което Ферари готви за 2020 година. Ще започна от техническата страна на въпроса. По време на традиционния обяд с представители на медиите обясни много подробно Матия Биното, че автомобилът ще бъде различен и като аеродинамика, и като задвижваща система, независимо от факта, че Ферари разполагаха с най-силния двигател през последните два сезона във Формула 1. Те работят по нови камери, по нови глави в изграждането на своя двигател с вътрешно горене. Би трябвало още да подобрят работата му от гледна точка на самите процеси на горене. Дали това ще се случи, предстои да видим. Като аеродинамика, автомобилът ще има доста по-голямо притискане, ще има различно предно укачване, различен наклон на шасито като цяло. Изобщо, вероятно ще видим една кола, която би трябвало да прилича малко повече на Мерцедес като аеродинамика, като начин на работа на различните писти, за да се ликвидира предимството, което имат сребърните стрели на бавните, на среднобързите завой в последните години, без обаче да се намалява превъзходството, което Ферари има на правите. Да видим дали всичко това ще се случи. Според Лео Торини, един от така италианските журналисти, с много добра вътрешна информация, но често пъти с доста противоречиви информации в крайна сметка, не би трябвало Ферари да постигнат този резултат, който желаят, предвид данните, които до момента има, които не са особено добри. Дали това е вярно? Честно казано, аз въобще нямам никаква представа дали е така. Има и информации, че всъщност колата е все още в един сравнително ранен етап на развитие. А от това дали тя ще бъде достатъчно добра, зависи и представянето на Себастиан Фетел през новата година, и това на Шарл Люклер, а може би в някаква степен и евентуалните сложни преговори, които Хамилтън ще продължи да води с Ферари за евентуално участие в отбора, независимо от факта, че реално Шарл Люклер остава до 2024 година, може би целият отбор ще се гради около него и всички тези преговори, които се водят между Хамилтън и Джон Елкън, са всъщност едно в някаква степен един процес на заблуждаване, на вдигане още на цената на Хамилтън в преговорите му с Мерцедес, или изобщо пък отвличащо вниманието от същинските процеси събития. Честно казано, аз мисля, че го казах и по време на някои от телевизионните предавания, трудно ми е да си представя Хамилтън във Ферари. Нищо не е невъзможно в Формула 1, но по-скоро продължаването на неговата кариера във връзка с Мерцедес, във връзка с Томи Хилфигър, с спонсори, които са свързани с Мерцедес, ми се вижда по-реалистично от евентуален трансфер в Ферари. Играта, която водят и Елкън от една страна, който пък може да се опитва да търси по този начин, с тези разговори с Хамилтън, с тези срещи с Хамилтън, евентуално предоговаря на някои условия, примерно в договора на Фетел или при евентуално ангажиране на друг пилот, Дани Рикьярдо, например, по-ниска цена за неговия ангажимент. Всички тези неща съществуват, мисля си, че ако колата е добра, и Шарл Люклер, и Себастиан Фетел имат шанс да се представят много по-добре през 2020 година. Още повече, че вече имат и натрупан опит в
взаимоотношенията помежду си. Матия Биното пък натрупа опит като негативен опит в най-малка степен, като управляващ взаимоотношенията между тях двамата. Би трябвало този опит сега да има много по-точно регулирани връзки между пилотите и отбора, да бъдат в много по-малка степен видими търкания, ако има между тях. Просто всичко да се урегулира по един много по-добър начин. И вече пък в зависимост от това дали колата ще бъде в някаква степен по-удобна за един или за другия, можем да очакваме в поне началната фаза от шампионата различно представяне. Честно казано, аз мисля, че Фетел наистина отнесе страшно много критики през последните години, но не бива да бъде подценяван. Шарл Люклер пък с натрупани опит от миналата година вероятно ще е още една стъпка по-напред и дори във вътрешната динамика между двамата ще има особено интересно съперничество, но то едва ли ще бъде видимо по начина, по който това се случваше през 2019 година. Мисля си, че просто всички са натрупали повече опит. Целият отбор с новите хора, които го изграждат, би трябвало да работи по-добре, да даде по-добър резултат като цяло и като стратегия, и като управление. В последния брой на списанието направихме един анализ на проблемите на Ферари. Те изобщо не са свързани единствено и само с техниката или единствено и само с стратегията или единствено и само с управлението на пилотите. Има и други вътрешни дребни проблеми, които би трябвало да бъдат изчистени. И ако всичко това наистина заработи по по-добър начин, отколкото през 2019 година, нещата ще се получат. Пак се връщам към тези писания за това, че колата може би няма да е толкова добра. Нека да видим, в крайна сметка, дори и на тестовете, както стана през миналата година, резултатите да не са позитивни. До Австралия, до средата на март има време всичко да бъде коригирано и то би могло да се случи, ако отбора работи добре, така както се случи в Мерцедес миналата година. В крайна сметка, още наистина е много-много рано, за да правим каквито и да е прогнози за развитието на шампионата. Благодаря за въпросите на Юлиан Петров и на останалите и ще бъдем отново заедно съвсем скоро.